Хора съм възбудил тук с мен Ванко Беги. Да не искаш да правя влог. След малко. Аз ще дам да правя влог. Това е моя влог първи. Ванко Беги може и днес да му направим влог. Айко, Марико! Да. Да, тук са някакви разкопани мечти. Сега ще минем през един товарен камион, не баш товарен. Нещо по-трудно, така ще го направим. И фадрома малка. И малка фадрома. Това е там ли, че аз не разбирам. Една от най-големите фадроми в света, знаеш, това е огромна. Не може да представиш. Я ти кажа, така ще го направя, гледай. Опа! Ерега. Е така, значи. Е така. Пак си е голямо. Да, е така ще. Защото пръчката се огъва и може да се щупи всеки. Можем! Като ще прескочим. Еги, те идват да копаят, бе. Карайте ги вътре в ямата да копаят. Много е дълбоко. Вани с другата ръка и аз. Така. Айде, Иване! Айде, Ива. Гледа го снимки прави. Дава, снима се отдалече гаджета да го виждат. Те ма виждате във Фейсбука. Имаш ли приятелка? Ох, мале, ти две! Ох, мале, да! Направо. Ми, ето дръж. Да, е така. Искаш нагоре, да, е така. Вади много пичилно да е. Ма ръката ти изтръпва по него. Ма се заслужава. Знаеш, аз ще ти дам после да си правиш влог с селфи стика. Калчо, мисля, че не гледаш, а пък знам, че Фина ти гледа. Знаеш, прицака ми са копчето за селфита. Нещо стана. Сега го ползвам само за клипове. И за нищо друго. И за снимки. Да, снимките е с... А за какво ти е това? на ръка. Е така покавам доланта. Като натиснеш копчето, какво толкова? Снима се пич. Значи на мен механизма ми се развали и аз трябва да имаше едно приложение, като си покажеш доланата за 2 секунди и то... Значи покажеш си доланата за 2 секунди и то ти отброява 2 секунди и се приготвяш да снимаш. Нали вчера също? Да, вчера направим същото. Само да не са тук конете на Бачо, защото трябва да бягаме. На Бачо? Конете на Бачо? Бягаме като стрели. Защото Мустанга е от... Къде е Мустанга? Най-големия ли е? Или? Най-големия, черния кон. Я чай да видим базата на Гого Беги. А да Гого абонирал ли се за мен или? Не. Значи ще имам 11 абоната или 12. Чакай да покажем хубавата поляна. О, чакай! Така, изчакай месундре. Вижте го месундера. Така, ако снимам, мисля, че ще е по-добре. Така бяха старите. Бабанков! Бабанков! Георги, горе! Горе! Само да ви кажа, че Гого Беги се казва Георги, как беше? Георги Недялков Попов? Да, Георги Недялков Попов. Пък сега сме буга. Сега продължаваме с вече четвърта минута, само да ви кажа. Четвърта минута, от тук не може сами не само да е така да ги кажа, така че мисля да се обиколим. И маля аз. Оази се омрази. Оази се образни се, ах маля. Оази се, огази се, оази се, огази се. Мале, хората ще нагледат ви, Иване. Ох, мале, тук има трафик. Мале, какъвто трафик, и то на баба ми шорти. Това на баба ми шорти няма. Виж какъв голям трафик е. Да, бе. И някакъв пилеш е зад нас. Чайте, коли. Мале, ти хиляди коли тръгват срещу мене. Еби му мамата бе, бич. Абонирайте се за мен, чухте ли? Искам да пиша в коментарите този за лекар си или не.
Сега да си идва тук. Каква такова? БМВ. Бабанков, я кажи Мерцедес. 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 Кажи Мерцедес. Мерцедес. Кажи Ауди. Ауди. Кажи БМВ. БМВ. Кажи Volkswagen. Volkswagen. Кажи Абе, Mitsubishi. то наистина тук е трафик. Кажи Mitsubishi. Ох, мале, те са пуснали движението по това е. Те са пуснали движението, ма. Ох, мале, те са пуснали движението да минава тук към Бобъра, ма. Ти го асфалтират. Едно хубаво нещо да направят. Тук, драги зрители, минаваме покрай някакви шашеви камиони. What the fuck? То тук не съм го циментирал. Ама, виж, ти ще го издигат според канализацията, виж. И те точно на това на канализацията. И те може и нагоре да го асфалтират. Тук при банката е. Най-тъпия. Не е Гого. Майка ми. Колко ми дал? Да. Бай, ти какво прави тук, бе? Бай, как се чува? И как мириши? Който ми работи също за това часа Ми така. 6 часа седяхме там. 103 камиона разтоварваха ни. Не, 2 разтоварваха, те по 2 часа ни. 2 часа разтоварвали и ни 2 часа станем 4 часа, докато се приберем. 2 Значи 6 часа. Добре, сега ще мини моят любим рейс. Обяд от 12. Да, до 9. Не знам. Това са повече от 6 часа, това са 9 часа. Ей, мама ти дейба шашева! Това не трябва да го казвам пред зрителите. Бе, мама ти трябва! Виж го, прави състезание с рейс. Виж го с свой. Как го прави, бе? Състезание ли прави то? Я чая да го видя. Тя ще го питам. Така състезание ли правиш? Мале, те го минават като за световно. Те го минават като за световно, Кой така някаква колона открита, мам. Някаква колона открита. Ай, бройте ги от начало. Бебито бе! Бебито беше файн! Как е бебито? Бе! И бебито.Ното вече червето ли? Не, това е майка им. Бялото. Носка някаква Така? Тук пък още повече воли, суми. Прибани са всички. Отговорите на въпроса. What the fuck? Най-малкият камион, който съм виждала, аз сега ще го. На мен не, аз съм виждал най-ясно. Там в далечината, виждате ли го? Сега ще го причакаме. Пишеше Волчо на табелата. Ето как става. И аз го казах, че пише Волчо. Значи, че аз към Волчо. Хубава работа. Бах ще ти кара камион. Неле? Беше шо. Добре. Ще го гледаш бързо, но пак на асфалта. Чули? Сега, драги зрители, след тази пауза ще промушна се от стика през такава дупка, дето и баба не може да мине. И Иван го бега и го взе и сега, ох, майко, чай, ще се убива. О, пръста ми. Играйте на свет, Отговори си на въпрос на самичък. къде е Бог? Къде е Джамуе? Войната ми в газа ми и в войната ми в страха. Не съм го викал. Че го свикаш, аз го викам само. Абе, то просто в гъси го нави. Владо, ай мак. Добре, в задача да не ме спеете, само маче. Ай на стадиона. Ми не,
Аз младих. Добре, сега да ни пуснем да викам като най-големият апанар. Искате ли майка ми да ме заведе на стадиона? Така, вече 10 минути и 12 секунди, даже ще има и 15 секунди, ако не се лъжа. И след това да е всичко за този влог. Чакай, искам Баланков да покаже ония смешния глас. Ванко, сега покажи ония смешния глас. Аре, бе! Аре, бе! Моля те се! Моля, бе, моля. Аре, покажи го! Аре, бе, моля! Аре, бабанка! Аре, бабанка! Иначе няма да играем с тебе, аре, моля. Без това вие не играме с мен. Играем с тебе. Играем. Ай, кажи, бе! Я? Напротив, няма да играем с тебе. Как се измамихме. Еми, за станалото вчера, какво мислите? I love. Майка ти! Така, драги зрители, мисля да са точно 12 минути, защото... Ти ми ли спрещава? Защото и аз не знам защо. Не искам да паднем. Как щяха да ме сгазят. Иване, тук е. Добре, май не трябва да минавам тук. Добре, трябва да станат 12 минути, точно 12 минути. Добре, още малко. Така, мисля това да бъде всичко за този епизод. Ако ви е харесал клипа, дайте палец нагоре и се абонирайте за мене. И за Ванко Беги в коментарите искам да пишете дали ви е харесало видеото. Това беше всичко от мен и от него. И дали бабанка да грузи. Да. Чао, чао!